Добре дошли в канала на Life Store. Днес с вас ще приготвим едни цветни безглутенови палачинки и ще ги направим в една мини палачинкова торта. Започваме с овесено мляко и 2 лъжички оцет, като ги разбъркваме заедно. След това добавяме и безглутеновият микс на Creative Nature. Разбъркваме всичко заедно добре до получаването на еднородна маса. След това оставяме за няколко минути да се настои тестото и го прехвърляме в 3 различни купички, за да ги отцветим. Започваме с прах от червено френско грозде, прах от боровинки и прах от пеперудковия чай. Правим 3 такива цветни микса и след това ги запичаме на тиган по-отделно. Междувременно ще приготвим и крема ни. Започваме с кокосово мляко за разбиване, като трябва да бъде охладено, прехвърляме го в купа и към него добавяме и кокосово кондензирано мляко без захар. След това започваме вече да подреждаме нашата палачинкова торта. Поставяме една цветна палачинка, намазваме с крема, продължаваме с друга и така, докато не подредим нашата красива торта. Гледаме слоя да е тъничък, за да не се разпадне тортата. И украсяваме с малко пресни нарязани ягодки отгоре. И така, вече сме готови с уникално вкусна и доста лесна за приготвяне палачинкова торта, без глутен и без млечни продукти. Ето вижте колко е красива. Бъдете здрави и сити с Life Store!